Втора част, която си прави грима, но за всяка една стъпка имам по 30 секунди да я разнеса. И нещата за сега се получават доста добре, но сега сме на пудра. Таймера е до мен, взимам пудрата и започваме. 30 секунди, окей. Ще използвам ето тази. Беше май лоша идея, трябваше да взема другата. Понеже тази е малко трудно да я нанеса. Понеже трябва да я изкараш от кутийката. Но не изглежда зле. Мисля, че успях да нанеса достатъчно. Ето тук има още една капачката. Ура! Наистина съм шумахер. Доста добре се справям. И времето е достатъчно. Сега преминаваме към очите. Започваме с сенки. Пускам таймера, но за тях мисля да използвам ето този обикновен бронзант. Ще взема ето тази четка, която горката вече е убита. Но ето така ще нанеса. Мисля, че ще ми стигне, няма да правя нещо много сложно. Тези чаленджи, между другото, ми са много интересни, но ми кажете какво ви е интересно да ви снимам някакви определени гримове. Може да взема извивачката набързо и да успея и да ги извия. Но ако имате предложения, може да ми пишете. Но сега преминаваме към една много страшна част. И това е да си направя очната линия за 30 секунди. Сигурна съм, че ще се справя, но нека да видим. Пускам таймера. Малко ми е страх, но няма да използвам огледало или нещо друго. Ще нанасям направо ето така на телефона. Добре, тази мисля, че се получи. Тази не е много, но мисля, че ще мога да я оправя. Аз съм про в нанасянето, между другото, на очна линия. Но когато съм под напрежение... Не, мисля, че е добре. Добре, времето свърши, но... Как мислите? Как се справих? Що бъде Не е особено добре. Тази е малко по-надолу, а тази е малко по-нагоре. Отдалече не се вижда толкова лошо. Сега преминаваме към спиралата. Пускам 30 секунди на таймера и се надявам да успея да скрия очната линия с спиралата, поне да не изглежда толкова зле. Моите мигли не са много гъсти и не са и много дълги. Надявам се да има някаква разлика. Ох, ужас! Бръкнах си в окото. Няма време за губене. Разрелакса.